Днес ново се връщаме в началото на всичко това, което наричаме хип-хоп. А Джимми Бо е тук, за да ви покаже какво е попинг. Здравейте, аз съм Джим Бо от The Fifth Alliance и VS Dance Crew. Днес ще ви представя един от фънк стиловете, попингът. Той е зароден в град Фрезно, Америка и се отличава с рязкото стягане на мускулите. Първият бейсик е Фрезно. Всички трябва да застанете с леко разтворени крака. Прехвърляме тежестта от десен и ляв крак, като ръцете преминават плавно и са винаги в страната на опорния крак. Десен, ляв, десен, ляв. А за да го направим малко по-сложно, сега стречаме и краката, и ръцете. И десен, ляв, десен, ляв, десен, ляв. Втория степ е, когато сменяме ритъма. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Втората основа е локаут. Тя се използва, за да обиколим пространството около нас. И в началото почваме. Ляв крак напред, дясна ръка също напред. Сменяме левият крак и вдигаме лявата ръка. Последствие преместваме дясната ръка към лявата, като същевременно завъртаме дясната пета и събираме. И движението става. 1, 2, 3, 4. Локаут. Това бяха основите Фрезно и локаут. Тях може да ги използвате в различни позиции на ръцете, а сега ще ви покажем в музика. Няма добър танцор, който да не може да попва. Така че тренирайте попинг и ви гарантирам, че каквото я танцувате, ще го танцувате много по-добре. Площадките при блока и видеокасети, училище на смени, бягахме от час, дърпахме момичета.